Подмяната на старите и изпочупени тротуарни плочки и поставянето на нови на мястото на липсващите започна от района на хотел Мадара. Ремонтът ще се изпълнява поетапно и ще обхване цялото протежение на пешеходната зона до площад Кристал. Трудно ни беше да намерим същите плочки, затова слагаме близки до съществуващите, като се има в предвид, че предстои изработване на проект за цялостно обновяване на пешеходната зона в този участък от хотел Мадара до площад Кристал и живот и здраве при осигурено финансиране да може да добие нов облик тази част на пешеходната зона. За подмяната на плочките са осигурени средства изцяло от общинския бюджет. Дейностите следва да приключат до началото на месец юли. Ще бъдат въведени нови ограничения за достъпа на автомобили, уточниха от общинската администрация.